Знаем, че обичаш българската музика. Затова събрахме най-яките парчета в компилацията BG Hitове 2014. Посрещни Ангел и Моисей, Мария Илиева, Любо Киров, Христо и Лора Караджова, Рафи, Криско, Deep Zone Project, Тео Лео и Грата, Сани Алекса, Богомил, Ice Cream, Димчо и Фо, Революция Z и други. И стани част от новото BG Party с компилацията BG Hitове 2014 от Virginia Records с подкрепата на BG Radio и Радио и телевизия City.